Добре, колеги, добре дошли на пресконференцията на Клуб Екстрим към студентския съвет на Нов български университет на тема как да пътуваме безопасно и на две корела. За която бяхме помогнали да щивам от МВР. Да помогнем с идеи и така че да спомогнем за превенцията на тежките ПТП-та, които се случват на мотоциклетисти и мотоциклетисти. Най-вече в сезона, който е летния сезон, който от някъде април до октомври. Чисто пионерски си тук, ние решихме да им помогнем с идеята да направим видеоклипове, с които да покажем как да се... как да шофираме безопасно на пътя и за тази цел можем да използваме, можем да предоставим наши снимачи екипи, медицински екипи, също така екипирани спасители с АТВ-та, мотори, летателни средства и техника за заснемане на такъв видеоклип. Сега спасвам се да предприемете на две корощи и се познаят пиара на клуба Нора Песенко. И сега ще ви покажем нагледно дейността ни до сега и мнението на специалисти ще постана екстремни спорта. Освен за чума. Там трябва да си звука. Дни на годината моторите и скутерите се превръщат в предпочитано превозно средство за градски условия. За съжаление, обаче и тук инцидентите са често явление. Как да намалим риск от контузии, когато караме мотопед? Чуйте съветите на експерт в сферата на екстремните спортове. Често обаче дори тези, които го карат, правят компромис със сигурността за сметка на удобството. Колко опасно може да бъде това? Потърсихме мнението на експерт в сферата на екстремните спортове. Както видяхте, това не е начин, по който най-подходящ е за да се покая на скутер. То е удобно, защото това е перфорирано в една рука, всичко е стекаемо, лекичко, топло е. Но още повече в този дъжд би било вредно, особено за градски условия. Това е нашия пример, така да се човек да се облече. Препоръчително е всеки, който кара скутер или мотор, да носи каска, ръкавици, предпазители от кевлар за рамене, лакти, колене и крака. Екипировката ще ви излезе около 1000 лева. Когато става въпрос за сигурност, безопасност, много повече ще ти струва възстановяването, отколкото самата екипировка. Добрата екипировка ви дава по-голям шанс да се измъкнете с по-малко травми, а те въобще не са за пренебрегване. Според лекарите, травмите от катастрофи с мотор или скутер са много опасни. При мотоциклета е 95-98%. Половината от тези травми са свързани с чупкания на крайници и някъде около 40% и на травми по главата и по трупа. Но тези травми, които са по главата и по трупа, те са и смъртоносни. И ако не искате да попаднете в статистиката на доцент Цеков и колегите му, карайте внимателно и мислете за себе си и за другите на пътя. Поне докато в България бъдат изградени още писти, където любителите на бързите скорости ще изливат адреналина си, без да застрашават живота на никого. Примерно,
Мотористите не могат да спрат толкова бързо и лесно, когато са на детето ми. Но със сигурност в следващия репортаж ще разберете за какво става въпрос в колко тези. Хубаво, по-добре, желанието за високи скорости нараства заедно с риска от пътни произшествия. Основната грешка на всички мотористи е, че карат в България, казва Иван Христов, известен като човекът паяк. Огромните дупки дръпнат навсякъде като скрито подводно течение, особено по-наобитните ръпители на високите скорости. За терористи се правят тези пътища, но ако ще е на някои предмети дали задача, виж какво искам да стрелям мотористите, по-добре тия пътища да няма начин да си дължат вас и на мотористите. Почти като художник, човекът паяк рисува по опасните за мотористите наши пътища. Но следваш към Цари Даско, ще трябва да гледаш малко и тако на Леонардо да Винчи има на да залезе и вече гледаш пространство колело. И завиш ли по Боги грубия дявол, там вече гледаш сумките на дълите. Той е разтечен, той като бърмски боли. Сега се чуеш, сега трябваше да ходи на този дълзи и за това ходи да бъде. За да оцелеш, първо трябва само да мислиш за себе си. Каската е задължителна. Подходящата екипировка също спасява. Ръкавици, протектори, обувки и очите да са винаги на четири. Без прекалено голямо самочувствие на пътищата, което често изиграва лоши шеги. Пешеходците и шофьорите пък да не забравят, че спирането на две колела не е като това с четири гуми. Мотористите не могат да набият спирачки, а ако го направят след възречена каскада с още пострадали. За това през новия мотосезон намалете скоростта, за да спасите живота. Добре, на здравейте, колеги, радвам се, че днес се виждаме много измишени здрави. Идеята, когато тъй като говорим за опасност, е, че когато ще снимаме филм, като аз вярвам, че ви сте много по-креативни това, което МВР как може да ги достави. Казвам на вас за това, че до сега в предишната кампания те не са намалили жертвите. Просто не са ли някакъв ефект, който ти бъде. Всичко се повтаря, не само от университета се вързва тази кампания, но самия факт, че вие бяхте един доста смели колеги, с които, както ще видите в този уикенд, да направим една страхотна фотосесия. И на първо ние трябва да се грижим за вашата безопасност, предотговорност безопасност на другите. Затова най-доброто, което може да вземем като технология, като техника, защото имаме дентаж, това, което професорството на телевизия ни е техника, която е много удобна, мобилна, за трудността на места. Например, лекарските някакво, ще ползваме друг вид, това е каска, която има до 600 кадра в секунда. Така че за база към вас могат да седи от парения каскади. Този петък ние бяхме с приятели, които имахме, знаете, с мощни мотори, девойки, бидоха, докарахме даже АТВ и мотори, които просто решихме повече да наблягаме на какво беше заедно за такава. Така че, за да правим нещо много интересно, тъй като това са те неща, които ще бъдат нашия блендаж, е да създадем нова визия, вместо безопасното пътище на Обитава, да разберем по вертикала. Идеята е, че правиш каскади, хвърли го високо от въздуха, а когато си на земята, се кари от нормалните хора. И затова това може да стане само снимки от смели хора, да си покажа това, което правихме за организиране на място, където бихме искали по вертикала да караме мотор, че да говори с приятелите да дадат проблем безопасност. Отиваме с тегъм, пуско ще кари, с екип и 250 кубики мотор ще ги покарам от отгоре и разбира се по вертикала. Но затова имаме техника, както говорят, знаете, че колкото сме по-добре екипирани и пуснати, т.е. човек, който да може да напрегне, той трябва да знае как да се отзмога, да по-вто ефективно, когато напрегне, той трябва да знае как да се отпуска. Така че, ние ще вземем за това съм подготвил енергийния енергетикани, това сме партньори, които в тази женка учва да може да се служи, защото много отличето да правиш, ти си мисли, презрекаваш един вид, а само високото много, че воронка отразява, отключва доста потълна, да не се направят грешки, виждаме какво сте отпъзнал. Затова ще наблягаме на следващия път вече на място, което набрахме много материали специално, които могат да се по-продължи, така че в момента
гледаме. Разбира се, говорите за безопасност, аз не съм пример, това съм в сферата на средното. Това не е нашия подход, трябва да също без въже, за да показва, че нас трябва да се гледа първо да ни покажа как да не го правят. И го правя с личен пример. Това е локализирането на местата, където ще бъдем, за заснемането на този клип. Една снимка, която ви не издавате по историята, с отчена на Алекс, на сам на Симона, двете сестри Майя, Мария и Надежда, взема бърхата, бяхме 15 човека, е, че докато аз се спускам, нали, за да отправя мястото, за където ще бъде и на партньорто на Лизен страната, човек казва, не да се спуска, трябва да се вържа, шам, така да се спустя, но както не ни задействахме. Това, което всичко, което ти казвам, става с много това техника, с това, мисля, показва, че това е нашето предимство, тъй като на място ми ще може да това е най-че, къде се вика лаптоп, може дистанционно да заснемаме кадър, тъй като това, което се донесе за този ножник, е, че тук, когато сложим тук на ръба, то има допълнение екстеншън по-опитно. Няма, защото камерите ще правим по друг начин. Също така, не знаме специално обективи, които са фишай, които са 180 градуса. Така че перспективата ще се виждат по друг начин. Разбира се, следващия път вместо това да се налага по скалите, да се все така да си штракам, ще бъдем повече от съседните повече хора. Един възможност и колегите, които се включат, те да снимат до тази кръпка някакво 100 метра над земята, се чувстват комфортно. Но метода, който направихме ние петък, се нарича трейл блейзинг, т.е. закарваш ли на място, минава тръпката, която смущава, защото сега преди се концентрираш на диаграмата, на експозицията и на това, че натрепели сърцето и това, че краката. Надявам се, следващия път вече да са по-отпусни, те са ми са без движение. Тук те са различни варианти, как може да направим продуктовото функциониране, тъй като, както предложих колегата, нека ние ще работим като един създавател екип с наш менеджер, с наш PR, с наш рекламен директор и един чист професионален начин. Донесо с това, когато работиш от моето да ви позволя лукс и пъпи, въпреки и когато сте осигурени без здраво, в кавички на краката. Много се радвам и поздравявам колега, че е достатъчно смели, вижте, да ви спукате и за нови. Нашия път ми е първо един на цял екип с пътстваш с Red Bull, така че на мен беше готово. Ел Кредит, който ще се възстанови. С Валенци, който беше който излъг така направен, че на задните са далки, които Надежда, Мария и Лора, който в момента е в Сърбия. Така има доста добра гледка. Това е възстанови много добра, тъй като и ние ще ползваме специални шестанки, например. Това ще е на стъплото вътре. Това е всичко, което се нарича, но който по този начин слагайки могат по-техниката да се качат, да има да се видят предните шофьора, най-по този който ще бъде като навигатор, ще обясни на нарежда, как ще се казва по време на стан, на който ще обяснява. И отзад вече да се виждат. Този вече е доста удобен, тъй като идеята е и между водопадчето, което беше там да има каскада с моторника и след това и добавим особеното към като кошница. Профтата, още повече ние ще бъдем с вас само система за видео наблюдение, което като американската полиция, компанията ГИС не достави, вътре се слага една такава на ТВ, с какво червени очи, друга назад. Има си таблетски, на който се вкарва идеята, както в американските полицаи се вкарва кода. Ние вкарваме десни, директно отиват до GPS в мобилния център, който би трябвало тази техника, идеално с полката и възприемата, където останах бях, да показвам. Също така ще разполагаме с
аз да бъде, че няма моята гърба на затор. Значи не мога да сложим различни техники, така че в движение съпътваме скачащите ви с Николай. Това беше Арлан, той бях доста впечатление, който така го кажа за задна предна и бяха не. Само ще изпитваме кадри от това. Идеята беше една хубава обстановка да направим. И по маршрута, виждате, ние ще караме по тази част. Разбира се, ще ползваме там, където на някои места ще включим на фишайра с включени знам за фотографията на това постоване. Интерес, това ще бъдем на вратили, това ще бъдем не изпределяват образа, но за някои места, например, под таванщата ще има и обратно, така че или на самия мотор, това е доста тежка техника за мотора да движиме. От там, където че ми е поставен един таван, който искаме на някакво топи метър, искаме да разясняваме включение на мотора. Това ще е доста удобно да се работи. Идеята е, че с вече има технологията с Hammer Remote Control на Nikon, която е дистанционно да управляваме, т.е. аз мога да разположа 5 камери и горе колегата да си снима бедни удобства. Това е един от районите, това, което казах за таванчетата, където си идем сега да ги намериме. Може да пишете да вкараме то, това е много интересно, тъй като това ще бъде доста активно. А ние да се видим, ефективно ще така може да потребиш майдето, да се зрите на тъзнените, да пускат. И, например, представете си, гледате точно горе, където искам вече мотора, каквото да правим, ще бъде доста ефективно. И затова аз мисля, че освен, че тук ви правим представя на идеята, също така ми каним да се включите в нея и да опитате, мисля, гости от нашите оптимизиращи бъдки.